Така, имаше въпрос, че обяснението за Google Drive не беше записано. Мисля, че всички бяхте тук и го чухте, но все пак ще ви покажа пак, за да видите какво изискваме. Когато си направите акаунт в Google с Gmail, влизате в Drive. Ето така ще изглежда вашия Drive. Създавате си папка с вашето име. Вътре в нея създавате друга папка с името, номера и името на курса и homework, примерно. И вътре в нея, за всяка отделна лекция от въпросния курс, в папки слагате в архив домашното си. Като ви казах какво трябва да има в архива. След това тази папка с десен бутон Share се споделя на Academy admin@zariba. Не съм си пуснал програмата. В academyadminzariba.com. Ето това е имейл. Да. Веднъж ли трябва да изчезнем или след всяко следващо качване на архив трябва пак да се Въпросът е, веднъж ли трябва да шернем папката или след всяко следващо качване? Отговорът е, когато шернете главната папка веднъж, вече всичко, което слагате в нея, автоматично ще бъде шернато след това. Така че каквото и да слагате вътре, то вече автоматично ще бъде видимо и за нас. Други въпроси за домашното? Добре. Ами продължаваме с примитивни типове данни. Следващата лекция. В тази лекция ще покрием примитивни типове данни. Тези от вас, които са занимавали с програмиране, може би също ще им е скучно и в тази лекция, но няма как. Трябва да я минем. Съответно, примитивните типове данни в C-Sharp и променливи като идентифайери, използване и деклариране и стойности. Така. Как работят променливите? Променливите, това е структура от данни, която се пази в паметта на компютъра. Тези променливи се дефинират от тип на данните, име и стойност на променливата. Като в зависимост от типа данни, които използваме и стойността на променливата, те заемат различно количество място в паметта на компютъра ви. Отваряме отново Visual Studio. Ще си направим нов проект. Но този път няма да правим конзолна апликация, а ще си направим цял Solution. Когато пишем Solution в търсачката, ще ви излезе едно единствено нещо, което можете да създадете. Това е Blank Solution. Името съответно ще бъде каквото е името на курса. Primitive Data Types. Да, създаваме. По този начин ще си пишете и домашните, ще създавате един solution и в него съответно ще добавяте нови проекти, което е една отделна задача. В момента в този solution имаме 0, 0 проекта. Затова ще си добавим един нов проект, като използваме име, което да е достатъчно описателно
Само да погледна. Сега ще се занимаваме с променливи. За това името може да е variables and framework exist. Искаме Visual C Sharp, конзолна апликация, variables. Създаваме си проекта. Отново, както ви показах в предната лекция, сменяме името на този файл. Ето това, което ви казах предния път и не можах да ви покажа. Когато смените тук името на програмата, то се сменя автоматично и в namespace, но за жалост namespace не трябва, затова го изтриваме. Изтриваме и тези работи. Изтриваме малко излишни редове. Сменяме името на програмата. Аргументи и сме готови. Така, какво е променлива? Променлива е, както казах, да се дефинира от тип дата, име и стойност. В случая типа на датата, която искаме, е int. Ще стигнем до това какво е това. Int number равно на 5. Този ред е променлива, която се казва число, number. Тя е от тип integer и има стойност 5. Това е пример за създаване на променлива. Сега ще минем през типовете променливи, за да видим как се създават те и как могат да се ползват. Какво е тип, какво е data type? Тип данни. Това е това на практика е тип, който показва каква характеристика има променливата, която е създадена. Например, число. Например, число, текст, character, може да бъде болева стойност и още няколко други типа, които ще покрием в тази лекция. Типа дата е, се дефинира от името му, от размера, от границите, които може да има и от дефолтната му стойност. Например, integer. Това е тип, който се използва за числа, за дефиниране на числа. Името на интежера, името на типа интежер е int с малки букви. Размера му е 32 бита или 4 байта. Границите са от минус това число 2 милиарда и нещо до плюс 2 милиарда и нещо. И дефолтната стойност е 0. Въпроси до тук? Или да почваме с дата типове? Добре, започваме. Започваме с интежер типове. Интежер типовете биват, както виждате, доста 9, без това 8. Като имаме S-byte и byte, това са за съхранение на малки числа. Едното S означава signed, т.е. маркирано със знак, byte и съответно от минус 128 до 127 и е 8 битова единица. Байта съответно не е signed, което означава, че не може да съдържа отрицателни стойности. И за това е от 0 до 255. Имаме short и u-short, което вече е за малко по-големи числа, за съхранение на малко по-големи числа. От минус 32 000 средно до плюс 32 000, грубо. Това е отново означената със знак единица. А другата U-short е съответно без знак и може да съдържа само положителни стойности от 0 до 65 000.
Int, което е всъщност променливата, която най-често ще ви се налага да ползвате, е от минус 2 милиарда и нещо до плюс 2 милиарда и нещо. Тя е 32 битова и е с signed, което означава, че е оградена, че е със знак, може да съдържа отрицателни стойности. Тази, която не може, unsigned, е от 0 до 4 милиарда плюс. Имаме вече и променливи за изключително големи числа, които по някаква причина ви се наложи да ползвате. Това са long и ulong, съответно signed и unsigned. От минус 9, това число не знам кое е, не му знам името, до плюс 9 на същото число. И от 0 до 18, до тук са милиони, милиарди, трилиони, нещо си. Огромно число. Едва ли някога ще ви се наложи да го ползвате, а мен до сега не ми се е налагал да го ползвам. Съответно, колкото по-голямо става числото, както може да забележите, толкова по-голяма става и толкова по-голям става и дела от RAM, които са необходими за съхранение на това число. И накрая имаме big integer, което всъщност не е за тук. То не е тип integer, но е интересно да се види и то. Също ще ви го покажа. Вече неговата стойност зависи от RAM-та, която компютъра ви използва, така че може да е по-голяма от това число, на което аз лично не му знам името, някой от вас може да го знае. И така. Сега няколко примера. Така, variable, ще си създадем нов проект, който ще кръстим integer. Конзолна апликация. Създаваме, ето както виждате, вече проектите ще са подредени тук един по друг. До сега нямахме два, сега ще имаме два, дори и повече. Това, което е хубаво да се прави, сега ще изтрия този и ще го създам наново. Това, което е хубаво да се прави, когато създавате проект, е да се слагате цифри от началото, за да ви се подреждат по ред, по който искате, съответно, когато пишете домашно, първа задача, втора задача и така нататък. Не приемаме домашни кръстени, примерно, проблем. Това не е адекватно наименование. Наименованието е, трябва да бъде с някакво минимално уточнение на това с какъв проблем се сблъскали. Примерно проблем 1, print name, примерно. Или 1 точка и условието print name. Дори не е нужно да пишете проблем. Но имената, както ви казах и в предната лекция и няколко пъти до сега, трябва да са достатъчно описателни, за да може, когато някой, който не ви е гледал в кода до сега, да ги види и да разбере веднага за какво става въпрос и какво сте целяли. Така, създавахме си integer demo, както знаем, тук си променяме също името. Това може да ви се струва досадно, но това всичкото променяне на имената. Ето тук това исках да изкарам и преди малко, когато не натиснете Enter и има namespace, ви пита дали искате да смените класа, в който е, чието име на файла променихте. Ако изберете Yes, сменя и съответно класа. Така. Namespace не ни трябва. Ще свикнете с това, малко е досадно, но трябва да си го изградите като навик, защото е важно да се махат тези работи, когато не са ви необходими. Така. Тук ще даваме примери за числа. Ще ги създаваме, ще създадем по едно число за всеки, за всяка точка от лекцията. И започвайки с sbyte, small number е равно на 2, примерно. Конвенцията за писане е тази,
Camel Case, което означава първата дума, която пишем, започва с малка буква, всяка следваща нова дума започва с голяма буква. Нещо такова. За риба, Game Academy. Това прави думата променливата лесна за четене. И по конвенция е така. Това, което също няма да се приема, е променливи с наименованието, например X или A или B. Това също е абсолютно неприемливо. Променливите трябва да имат описателни имена, максимално описателни. Естествено, има променливи, които ще ви отнеме сигурно целия екран да напишете, ако трябва да опишете. Трябва да са максимално описателни и да не са така. Има изключения от това, което току-що ви казах. И те са, сигурно ги знаете, I и J. Те се използват, когато, примерно, имаме индекс. Без да, вместо да пишем индекс, е прието да се напише просто I. И това е окей, дори в цикъл, когато се създава автоматично, го създава с променлива I, но не сме стигнали още до тук. Тези неща ще се случат по-нататък. Да, това става с for tap-tap. Имаме момент. Имаме if. If tap-tap. Имаме while tap-tap. Може би има и други, които пропускам. Моля? For each. Да. И така, но тези ще ви ги показваме, като стигнем до тези лекции. Така, продължаваме с байт. Байт отново. Another small. Ето. Пуснах си проекта без да искам. Отново. По странен начин. Integer demo. Ето така, както тръгнах аз да пиша, не трябва да се прави. С another small number. Равно на 7. Или примерно 100. Също е файн. Така, тези граници не мисля, че бихте искали и като цяло не е необходимо да помните. Естествено, тази информация има в Google. Не ви е необходима изобщо. Ако искате, естествено ги научете, но от сега ви казвам, че това е информация, която няма да ви е необходима изцяло. Така че просто ще гледаме граничните стойности и ще създаваме числа съответно според тях. Следващото, което имахме, беше short. Short, примерно 1 negative number. Така, тъй като short е signed, може да се слагат и отрицателни стойности. Примерно, можем да сложим вече 1000, мисля. Да, можем. А за uShort, another short number, трябва да сложим положителна стойност. Примерно 35 000. Така, и стигаме до int. Int е това, което ще ползвате най-често. И то може да, мисля, че за каквото ви е необходимо като цяло в програмирането, ще ви бъде достатъчно да използвате int. На мен не ми се е налагало да ползвам по-големи от това. Ако ви се наложи, все пак ще си ги ползвате, но int е с достатъчно големи граници, за да напишете в него каквото искате. Така, one bigger number. Тук можем примерно да напишем .pow от 2 на степен 20, примерно. Да, с запетая, извинявайте, вече е късно.
Имам грешка. Библиотека. Моля? Резултата, който дава е дабъл. Резултата, който дава е дабъл. Но се компилира. А, дали се компилира? Да, направо се направи. Добре, тогава ще го каснем към етажа. Това също е нещо, което не сме учили още. Казва се typecasting. По-нататък ще го учим. За сега ще го изпробваме така. И това, което искаме да направим, е да си принтираме това голямо число, за да видим дали все пак или не. Защо не ми го показва в... Мога? Да. Да, това, което причината за да не ми показва нищо е, че в момента в обсега на компилатора е предния проект, в който нямам нищо. И за да тестваме, ще сложим тук едно хай. И когато компилираме, ще видим хай. Това означава, че сме в грешния проект. Това се оправя или когато... Мисля, че когато... Не, когато натиснем два пъти няма да се оправи, но така или иначе в Properties на Solution опцията Startup Project в момента е по дефолт избрано Single Startup Project, което е Variables. Тук ще бъдат всичките ви проекти, които си правите. Можете да изберете просто да е някой друг, този, който гледаме в момента. Това, което ще ви обясни повече, е да изберете този, който е в момента избран. Apply, ok. И сега, както виждате тук, не знам дали се вижда, това е като болднато, означава, че той е избраният проект, на който сме в момента. Не това. Когато отидем тук, на Integer Demo, както виждаме, в сравнение с това вече, това е болднатото. И съответно, той е проекта, на който сме в момента. И когато компилираме, това, което ще ни излезе, е точно това, което търсим. Именно 2 на 20 е 1 милион и 48576. Не толкова голямо число, но все пак по-голямо от това, което можем да ползваме за шорт. Съответно, го вкарваме в int. Друго, което можем да направим е unsigned integer, което е число, което може да бъде само положително. Тук трябва да е таковата. Another big integer. Този път да бъде mat.pal. Натискам копчета, които ни трябва. Да видим пак. Имаме 4 милиарда и нещо, така че можем примерно да дигнем 6 на степен 10, може би. Трябва да е Wind, да, правилно. И когато отново го принтираме в конзолата, ще видим едно малко по-голямо число, значи можем и по-добре. Нека да е 6 на степен 20. Добре, така е по-добре. Имаме вече голямо число и за unsigned integer. Следващото е long и unsigned long. Както казах, тези не ми се е налагало да ползвам до сега, затова ще измислим някое число, което ще е много... ще го каснем към long и нека бъде mat.pal от 10 на 20, окей.
Не. Сега ще видим. Сега ще видим. Получи се нещо странно. Ще смъкнем до 15. И вече излезе. Значи явно 10 на 20 степен е по-голямо от капацитета на лонг. Може би. Сега ще видим. Не видях. Мисля, че това е минималната стойност. Не е минималната, значи да, значи се превърта и започва от начало. Като все едно се получава едно плюс остатък до колкото може да стигне от тук нататък. Едно цяло и нещо. Добре, това и аз не знаех, че се получава. Вече знам. Но когато е на 15-та и за голямо число, същото ще се получи и с U-Long. Unsigned Long Number, само че това число не може да бъде отрицателно, така че ако превърти случайно, ще започне пак от 0. Ще напишем само един пример с това, мисля, че ви стана ясно. После ще разгледаме по-интересни неща. А да видим това на степен 10 на степен 20 би трябвало да се... До 19 ми казва, че... Сега ще проверим. Аз не вярвам. Аз съм неверник. Да, окей. Съгласен съм. До 19-та. Добре. Съгласих се. Така, това е unsigned long number. Така, това, което е интересно тук, е big integer. Както ви казах, това число може да бъде такова, че да заеме абсолютно всичката ви RAM възможна на компютъра, т.е. съответно, в зависимост от компютъра, може да е едно наистина много голямо число. Как се използва big integer? Ние вече имаме такива, но ние не искаме това, а искаме big integer. Big integer от number е равно на 0. Big integer, ако не се лъжа, така се инстанцираше. Защо не ми позволява да го ползвам? Иска библиотека и референция, да и да. Така, big integer се ползва от друга библиотека, която се казва System Numerics, ако не се лъжа. Когато натиснем Ctrl и точка, тук го няма като предложение да използваме System Numerics. Защо е това? Защото нямаме референция към тази библиотека в проекта. Как можем да се добавим? Ето тук идва на помощ тези полета, които ви казах, че за сега няма да ползваме. Ето сега ще използваме едно. Това са референциите. Когато разтеглим, не знам дали се вижда, когато разтеглим менюто на референциите, ви излиза всички библиотеки, които имат референция към съответния проект. С десен бутон можем да се добавим нова референция. Когато зареди, ето тук е тук таргета е .NET Framework. Съответно всички библиотеки, които има в .NET Framework, можете да ползвате и вие. Тази, която ние търсим, се казва System Numerics. С отбелязване на тикче си я включваме в проекта. Натискаме ОК. И вече, когато натиснем Ctrl и точка, можем... Visual Studio ни предлага да използваме System Numerics, за да можем да ползваме и big integer, съответно. Така се инстанцира и в последствие можем да кажем, че е равно на
нека да пробваме тези числа, които не можахме да пробваме с предните типове данни. 10 на 20 степен, този път дали ще се получи. Тук трябва да се касне към... Дали мога да касна към bigInteger? Мога, да. И когато напишем в конзолата, ето го вече и нашето 10 на 20 степен, едно с доста нови, зад него може би 19 мисля часа. И така, това число може да бъде много много голямо. 10 на 57 ще ми изкара нещо такова. И така нататък. Така. Това е с интежерите. Това са цели числа. Signed или unsigned, съответно отрицателни или само положителни. Продължаваме нататък с floating point, decimal и double. Какво е float, double и decimal? Това е репрезентация на нецели числа. Т.е. числа, които имат знаци след десетичната запетая. Това са float, double и decimal. Float е най-малкото от тях, 32 битово, и точността му е до 7 знака след десетичната запетая. Double е следващото по-голямо число, то е в C-sharp, ако не кажете специално на някое число, че е float или decimal, то по дефолт ще го направи double. Така че това е дефолтният тип на C-sharp. 64 битово, прецизността му е до 15-16 знака след десетичната запетая. И decimal е най-точното, съответно най-голямо естествено, до 28-29 знака след десетичната запетая. Дефолтните стойности на всички са 0.0 и съответно по една буква в C-sharp се пише на края на числото, за да се, въпреки че сте казали предварително, че тази променлива ще бъде от тип float, трябва на края на числото да се сложи F, защото ако не се сложи F, то ще го тълкува като double, както ви казах, дефолтната стойност в C-sharp. И сега ще си създадем нов проект, за да видим как точно това работи. Имаме floating point. Нещо, което забравих да направя, е да си го номерирам, за да знам, че каквото и друго да създадем, това винаги ще е втората точка в проекта ми. Втората точка floating point. Повторението е майка на знанието. Ако направите нещо, което е грешно, просто го изтрийте, направете го наново. И така, изчистваме се от нещата, които не ни трябват. И започваме с примерите. Това, което ще ползваме тук, е float, като за начало. Float decimal number е равно на примерно 1,2 f. Ако не сложим f на края, ще ни фали грешка, която ще казва, че ето тук, ако се вижда, не, че трябва да използваме F на края на когато създаваме литерал от този тип. Така че слагаме. Имаме децимално число 1,2 от тип float. Нека направим още едно от тип float, което да бъде another. Искам enter без да искам. Another decimal number.
other decimal number, което да бъде 0,3. Проблема с това е, че не съм си наредил целият код. Сега не би трябвало да се местят редовете. Така, нека да направим и един float sum, който да бъде... Каква е сумата от тези числа, които написах? 1,5. Така, искам да принтирам сега на едно място сумата. Това ще бъде сумата, която ние сметнахме на ум. И на едно място искам да... О, не това. Right line. И на едно място искам да принтирам сбора, който компютъра ще ми сметне. Another съм написал грешно. Да. Така. Нещо се очаква, точка и запетая, да. И когато компилираме, какъв мислите, че ще бъде изхода от тези две сметки, които сме направили? Различен един от друг или? Добре, да проверим. Не, всъщност е еднакъв. Ако направя тези числа дабъл, ще трябва да сменя F на D. А ако не го сменя? Няма да има проблеми. Ако едното е D, другото е F. И тук вече нещата стоят по малко по-различен начин. Това, което се случва на този ред тук, е, че компютъра събира едно float с едно дабъл, въпреки че и двете са каснати към дабъл, това е направено като тип float, съответно числото, изхода не е 1,5, а е ето това нещо. Ако и двете са дабъл, какво ще стане? Вече ще си окей. А ако и двете са float, когато са декларирани като double, и това също е float, въпреки че е декларирано като double, отново ще покаже същия резултат. Това е малко. Защо показва такъв резултат е въпроса. Отговора е, защото double има по-голяма прецизност от float и мисля, че след определен знак, до който свършва float на десетичната запетая, има други числа, които идват от прецизността и от знаците на double, но не съм сигурен в отговора си, затова ще оставя и на вас да потърсите за какво е това, защо се получава така. Честно казано, има доста неща, които аз лично не мога да си обясня с много езици, и това е едно от тях, тъй като първо, защо когато тук се декларира, тук трябва да се пише suffix, това се казва suffix. И в други езици, други работи, за това специално не съм проверявал. Когато не знаем защо нещо е както го виждаме, ползваме Google. Нека да потърсим why. Да. Това просто какво следва паметта, което е било по принцип. Смисъл за паметено. Смисъл не от нас, ами останало. Отговора е, защото числата са, остават в паметта, запаметени. Някаква гарбич стойност. Паметта, които са останали, смисъл те не са... Ага. Да, възможно е. Както има просто следва и го така. Според начин на писмата на двоично число, превръща десетично в двоично. Превръща десетично двоично. Възможно е, днес не знам, ще проверим все пак и в Google дали има why double integer with suffix f
C-Sharp. Ще видим дали ще може да намерим нещо. Това е документацията на C-Sharp в Microsoft. А тук най-вероятно ще има отговор, но сега няма да ви затормозявам да четем цялата документация. На който му е интересно, може да влезе да провери, като се проверя. Аз със сигурност ще влезе да проверя. Така, продължаваме нататък. Забравихме да покажем една децимална стойност. Можем да направим примерно 7, 3 делено на 7. И да го отпечатаме, за да видим какво ще ни изкара decimal value. Тези за момента ще ги документирам. Това, което ни изкарва, е 0. Защо е 0? Защото дигам 2 инта. Това е верният отговор. Ако им сложим точки, точка 0. И естествено трябва да ги каснем към decimal. Делено на 7 е. Така. Децимал трябва да е в скоби. Да, така е. Прави сте. Другите скоби. Вече стана късно. Добре. Къде ще ги махнем. Да, така побива. Ето това е делението на 3 на 7. Може би това е точно деление, защото по принцип децимал би трябвало да покаже дори още повече символи. Ако го разделим на 8. Не, окей. Значи на 5. 0,6. Добре. На 13 чух. Окей. Decimal е най-точната репрезентация до най-много символи след десетичната запетая. Продължаваме с булеви променливи. Булевите променливи са може би най-лесните типове данни. Декларират се с думата bool и имат само две възможни стойности. Вярно или невярно, true и false. Но те са както най-простите, така и най-полезните едни от най-полезните в програмирането. Особено на игри, когато трябва да се слагат някакви проверки за нещо. Примерно, когато чакаме някой да натисне бутон, което има някакъв смисъл в играта ни, се проверява дали е натиснат бутона, дали е натиснат точно този бутон и така нататък. Най-често проверките се правят с булеви стойности. Трибулиан, мисля, че на предното забравих. Да, ето забравил съм да си променя името на програмата. Floating Point. Хубаво е да не забравяте. Също и тук съм забравил. Това вече е на Floating Point. Добре. Хубаво е да не забравяте. Същото ще направим и тук. Ще си сменим и класа. Ще си изтрием това, което ни трябва. И ще изтрием малко различни редове. И аргументи. И просто bool is alive равно на true. Само какво.
и когато принтираме тази стойност, тази променлива стойността и ще бъде вярно, true. В някои езици, доколкото знам, можеш да слагаш интежерни стойности на булеви променливи, съответно 0 и 1. C-sharp не е такъв език и когато is it possible равно на 1, съответно трябва да значи true, но в случая C-sharp не ни позволява, защото това е интежер, а ние търсим булева стойност, затова може да кажем, че е false. Това са булевите. Няма много за обяснение. До тук с това, което минахме, някакви въпроси преди да продължим. Добре, продължаваме, значи. Следващото, което ще видим, е character type. Това са се дефинира с ключовата дума char или car. Мисля, че трябва да спре да натискам по екрана. Отнема 16 бита от паметта и има дефолтна стойност наклонена черта 0. Символите, които можем да репрезентираме с character type, са наистина много. И ще ви докажа. Това са всички Unicode или ASCII символи. Unicode character table. Това е таблицата на всички възможни символи, които могат да бъдат репрезентирани с някаква хексадецимална стойност. Това е съответно, когато задържим тук, виждаме стойността на това е U плюс някакво число. Това представлява репрезентацията в Unicode на удивителния знак. Тази таблица е наистина огромна. Скролера постоянно ще се смалява и смалява, докато накрая не стане много малък. Таблицата е огромна. Това, което на нас ни трябва, първоначално, естествено да си направим нов проект. Четири точка. Type. Поменяме с името на не това, а това. Type. Поменяме името, изтриваме. Отново трябва да си подръбним кода. Така, това, което тук е интересно, е когато се декларираме променлива, symbol, използваме кавички за декларирането. Единични или двойни кавички трябва да използвам? Единични казват. Добре, единични нека бъдат. Това, което можем да сложим тук, е всеки символ от клавиатурата, естествено само по един, който се сетим, като съответно тук ще излезе и самият той. Ако сложим повече символи, ще сработи ли това? Очевидно не. Грешката е прекалено много. Добре, нека са по-малко, само два. Пак са много. Добре. Така е. Това от таблицата, която ви показах. Не знам защо я затворих. Unicode table. Другия начин за репрезентиране е с Unicode. Примерно искаме да напишем главно K и виждаме, че стойността му е U плюс 004B. Връщаме се тук и пишем наклонена черта U004B. И това нещо, ето вече не се кара, че са твърде много символите. Защо? Защото това всъщност е само един символ. И когато пуснем, както виждаме, това е главна буква K.
има много тук други, които са някои от други по-интересни, като например Copyright 00A9. Е това, но не се вижда с истинското му величие в конзолата. Така, защо се скара преди малко, когато написахме много символи? Защото Character Type се дефинира с единични кавички и може да бъде само един единствен символ. Когато се сложат двойни кавички, вече минаваме на следващия тип, който е String. String, това е, ще ви бъде, може би, най-трудният тип, не на тази лекция, естествено, на следващите, в които ще се задълбочим в String. Как ще видите, че има доста функции, които и работи, които може да правите с един String. Някои от други по-затормозяващи. Правим си нов проект. String. Щаваме го String. Изчистваме си работното поле. И както казах, String се дефинира с малки букви. Типа и Name of Academy. Вече String дефинираме с двойни кавички. Name of Academy е за риба. Това е най-простия пример за String. Добре, имаме Name of Academy за риба и отдолу искаме да кажем примерно Name of Lecturer равно на Васко. Да. Сега искам да принтирам в конзолата името на академията и интервал името на лектора. Какво да пиша? Name of Academy плюс празни кавички с интервал плюс Name of Lecture. Добре. Окей. Това е един начин. Някой да знае друг? Да, с placeholder. Какво е placeholder? Имаме в стрингови полета имаме тези скоби и съответно вътре число. Това се нарича placeholder. Можем да си напишем много колкото си искаме такива, просто числата трябва да са различни. Това, което трябва да се направи след кавичките, не е плюс и нещо, а е запетая и се пише примерно в случая Name of Academy, запетая Name of Lecture. Какво е това? Това е, казвам, че тук, казвам на C-Sharp, че тук ще има някаква стойност, някакъв placeholder, за който той ще ми запази място. Интервал, тук ще има друга стойност, за която C-Sharp ще ми запази място. Съответно, след това му казвам, че първата стойност, за която пази място, е тук, втората стойност е тук. Мога? Да, въпросът е това индекса ли? Да, това е индекса на съответно на променливите, които слагаме след запетаята, след кавичките. И когато компилираме, виждаме същия резултат. Какво ще стане, ако тук имам повече променливи, примерно още веднъж имам Name of Academy? Нищо няма да стане. Правилно, нищо няма да стане. А какво ще стане, когато имам по-малко?
Пак нищо. Не. Ще ми фърли exception. Този exception се нарича runtime exception. Това е когато кода, който сме написали, е правилен, но когато компилатора мине през него, то открива някаква грешка и съответно спира да се изпълнява. Каква е грешката? Ами грешката е проста. Дали сме на C-Sharp две възможности с два индекса, а сме му дали само една променлива. Когато то стигне до втория индекс, очаква тук да има променлива и когато няма, има грешка. Затова ще сложим пак това. А какво ще стане, ако тук имам още един placeholder, който има това? Същото нещо. А ако е така? Ще се повтори. Да. Добре, това е едно от, от многото неща, които може да правите с стрингове. Само информативно ще ви покажа, че имаме отделно цяла библиотека string, която има доста повече от тези, но в случая не знам защо са само тези. Стринговете са, ще са ви, предполагам, едни от най-трудните в този, в следващия модул. Някакви въпроси? Добре, продължаваме напред. Продължаваме с Object. Какво е Object Type? Object е... само да създам нов проект. Object-а е този тип данни, който стои над всички тези единични, които разгледахме до сега. Какво имам предвид? Създаваме си проект Object. Кръщаваме си го Object, да. Има някакъв начин да се сменяте фонта, да не ги. Ами, аз не знам за такъв начин. Съветвам ви, ако има, да не го ползвате, защото е хубаво да се създадете навици. Вие сами си решавате, естествено, но не знам да има такъв начин. Мисля, че няма, но може и да греша. За тези, които не им се три всеки път, може да се потърсят. Но отново ви казвам, съветвам ви, защото по някой път се забравят нещата и вие така ще го правите, но после ще ви се наложи някъде другаде да направите нещо, ще забравите някои работи и така нататък. Хубаво е да се изграждат навици. Съответно, класа ни няма да е от тип Object, защото това е друг тип, не е този, който разглеждаме в момента. Затова ще се казва Object Type. И тук също ще се казва Object Type. Това, което ще разгледаме и това, което имах предвид, като ви казах, че обекта стои над всички, е кое. Когато декларираме обект с някаква променлива any variable. Каква стойност мога да дам на тази променлива? Значи всякаква. Добре, каква да я дам? 5. Окей. Това на пръв поглед изглежда файн. И на втори, и трети, и десети поглед също ще е файн. Какъв е смисъл от това? Това се използва... Окей, тук ще напишем един коментар. Do not use. Не използвайте тази променлива, освен ако наистина не ви се налага. Защо? Защото е хубаво и за вас самите, и за други хора, които ще имат досег до вашия код, да знаят какви са типовете на променливите, които ползвате. Това, което ви обяснява тук, е, че няма да има нужда да запомните 5 променливи, което мисля, че е по силите ви. И общо взето, ако се чувствате мързеливи и не искате да ги ползвате, това не би трябвало да ви утешава, че може да използвате Object. Все пак, за какво може да служи той? Object, когато декларираме и му дадем някаква стойност,
След това тази стойност може да се промени в нещо, което няма абсолютно нищо общо с първоначалната му стойност. Object ви позволява това, но това се използва в много крайни случаи. Общо взето, когато създадете една променлива, я ползвате само за един тип, за друг тип ще ви трябва нова променлива и така хубаво е да не пишете всичко в, с една променлива, естествено. И да ползвате само нея. Какво ще стане тук? На първия ред ще принтираме 5, на втория ред ще принтираме за риба. Но отново казвам, не използвайте Object, освен ако наистина не ви се налага. Единственото нещо, за което се сещам в момента би ви се наложило, е тайпкастване към ако нещо някъде не се... Ако имате дълъг код, някъде нещо, някакви неща не се разбират помежду си и трябва да тайпкастнете нещо към Object, за да може да го прочете компилатора. Тайпкастване, ползвах го до сега, не ви казах какво е. Тайпкастване е това нещо, което пишем пред самото число, което му казва, му дава някакъв тип на момента. Декларирали сме тази променлива като Object, но в последствие сме тайпкастнали value-то, т.е. тайпкастнали сме стойността й към integer. И това ще работи напълно окей, защото това не променя типа на променливата, променя типа на стойността й. Така. Така, това е за Object. Ще минем много бързо и през динамични типове. Dynamic Type, това е другото нещо, което предварително ще кажа по никакъв начин да не използвате. Сега ще се зачудите защо е тук. Ами защото все пак сме в началото и да ви запознаем с различни работи. Ако някой види нещо ново, което не е виждал, още по-хубаво. Ако не, просто трябва да знаете, че това нещо не се ползва още повече. Това е подобно на променливата Object. Разликата е, че тази променлива се декларира и се evaluate-ва в runtime, което какво означава? Означава, че предварително Dynamic. Предварително тази променлива няма тип в runtime, когато се изпълнява кода, когато се компилира и се изпълнява, тогава и се дава тип. И това общо взето може да ви доведе до много различни и неочаквани за вас резултати. Някои смешни, някои абсурдни. Просто отново ще напишем do not use is. Така. Is acceptable. Това може да има стойност отново каквото си поискаме. Нека да бъде, нека да не бъде true, нека да бъде едно. Отдолу можем да имаме следващата, която да бъде... Окей, това име не е подходящо. Ще го кръстим number 1. Второто ще бъде number 2. И ще бъде 3. Какъв ще е изхода, когато се опитваме да съберем тези две стойности, тези две променливи според вас? Number 1 плюс number 2. 13. Да, 13 ще е. Така, това е просто като пример. Отново подчертавам това, че не е подходящо да използвате. Ето тук вижте как съм забравил. Dynamic Type. Не е удачно, не е препоръчително и не ви съветвам да използвате Dynamic. Така, някакви въпроси? Ако тройката беше декларирана като Object, ако тройката е декларирана като Object, дали щеше изхода да е различен? Нека да видим. Променяме веднага декларацията на Object и тук фъгаме exception.
който казва, че не можем да използваме плюс, когато става въпрос за int и object. Така че това е декларирано runtime като integer, това е object, т.е. няма никакъв тип. Типа му е object. А, не. Точно това е идеята, че когато напишете object, то това не е от тип string, а е от тип object. Ако направим typecast на самата стойност, ето сега вече това е от тип string. И отново ще ни фъри грешка, но ще ни каже, че пак с object не може, но типа му вече е string. А когато не е каснато, е от тип object, който не е нито string, нито integer, нито boolean, нито нищо останало, то е тип object, който може да съдържа в себе си всеки един от тези типове, но не е съответния тип. Дори и тук да сложим string, а тук ако сложим string, сега ще се получи. Не, ако е така както в момента съм го направил, едното е Dynamic, другото е Object, едното е String, другото също е с кавички у String. Едното все още си е Object. Добре. Да, но не. Сега стана. Ето за това говоря, когато използвате Dynamic и Object. Резултата е непредвидим. Така че отново това изречение. Въпросът е, ако не сме сигурни какъв тип да получим, да използваме object, това е окей, но не мисля, че в реални условия ще се сблъскате с особен код, който вие сте писали, да получите тип, който не знаете от какъв, да получите резултат, който да не знаете от какъв тип на променлива. Тогава е окей, ако наистина не знаете какъв ще е типа, тогава е окей да ползвате object, в никакъв случай dynamic. Даже ще го закоментирам. Тогава е окей да ползвате object, но това ще бъде, според мен, няма да се случи, ако ви се наложи, естествено, object ми се е случвало на мен да ползвам, dynamic никога. Както казах, само в крайни случаи е хубаво да се ползва object. При всички положения, в нашите курсове, когато пишете домашни и така нататък, това не е приемливо. Защо е по-добре да се ползва object, а не dynamic? Въпросът е защо е по-добре да се ползва object, а не dynamic? Защото object все пак е деклариране на някакъв тип, когато задаваш променливата, а dynamic не е деклариране на тип, а променливата си се декларира runtime. Тоест, не ти решаваш каква да бъде, а компилатора се преценява каква да бъде и може да е нещо съвсем различно, което ти не си очаквал. Друго? Въпросът е, има ли метод, с който да проверим каква е променливата? Може би има. Ако напишем number.to, имаме функцията getType, която би трябвало да ни върне това, което ни трябва. И тук ще си декларираме един string равно на string check type равно на number to getType. Не? Окей, не можем. Добре, окей. Значи това нещо ще го изпринтираме тук. Точката е за петата. Компилираме. System.string е този обект с 3. А когато разкоментираме това и направим същото нещо, number 1, а нека това е number 2, а това е number 1. И двете са system string.
очевидно, но когато сме така, едното е string, другото е int32, когато махнем тук, и двете са от тип int32. Има функция на всяка променлива, съответно всички променливи си имат вградени функции, които когато натиснем точка, Dynamic няма такива функции, но другите имат наистина, ето, които ви позволяват да манипулирате променливата по някакъв начин. Функцията toString има всеки обект, което съответно превръща променливата в стринг и така нататък, но това не е за този курс, за тази лекция, по-точно за този курс е точно, но не е за тази лекция. Други въпроси? Няма, добре. Така, стигнахме до домашното. Текста на домашните ще ги има съответно и в клипчетата в YouTube. Тук съответно ги има и в Bitbucket, където отново ще влезем, за да видим. Ще влезем в Google, ще напишем за Academy, Bitbucket. Ето това е това, което търсим. Bitbucket.org, наклонена за Academy. Тук това се казва репозитори, за някои от вас може би са ги чували за source control, някои не са. Така или иначе информацията от тук е публична, всеки може да влезе и да я види. Не е нужно да има регистрация дори в Bitbucket, пак може да отвори и да я види. Това, което нас ни интересува е 2017 from Null to Game Developer. Когато влезем тук, в менюто отляво имаме Source, Overview и още няколко опции. Това, което нас не трябва е Source. Имаме папка Intro to Programming with Games, съответно лекциите, които до момента са минали. Когато изберем папката на която и да е лекция, имаме Homework, текстов файл с задачите, които сме ви поставили, сме ви измислили за домашно. Сега тези двете тук, предполагам, че вече всички... За не първата предполагам, че повечето сте я направили без даже да подозирате. Имате кода от лекцията, която проведахме в момента. Имате и PowerPoint презентацията, ако случайно ви потрябва за нещо. Не виждам за какво би могло, но все пак. И същото е и за тази. Ето ги съответно тези кода на всички точки и домашното в homework.txt. Домашното, ако имате опит с програмиране на тези две лекции, не би трябвало да ви отнеме повече от 15, 20, 30 минути, може би. Тези, които нямат опит, не би трябвало да им отнеме повече от час. Колегата ви каза, не сте длъжни да си пишете домашното. Хубаво е, за нас е добре да го проверим, за да видим сега, естествено в началото не, но за напред да видим как се движите с материала и как се справяте и как се упражнявате вкъщи и така нататък. И мисля, че това финализира лекциите за тази вечер. Някой друг, ако има въпроси, да? Ние добавяме, че домашните също са 9 точки. Това означава всъщност 9 проекта са направили. Въпроса е, в домашното са 9 точки, дали трябва да се направят 9 проекта. Да, както изглежда тук, така очакваме да видим и вашето домашно. Имате един solution с съответно отделен проект за всяка точка от домашното. Други? Добре, приятна вечер от мене. До следващия път.